Матилда по Роалд Дал. Колкото до мен, продължи госпожица Хъни, аз искам да ви помогна да научите колкото се може повече неща в този клас. Някой знае ли вече таблицата за умножение по 2? Матилда вдигна ръка. Тя единствена направи това. Стана и започна да казва таблицата за умножение с числото 2. Когато обаче стигна до 2 по 12 прави 24, тя не спря, а продължи. 2 по 13 прави 26. Госпожица Хъни замлъкна за известно време. Тя беше потресена от това, което чу. Не й се беше случвало досега да срещне 5-годишно хлапе, че даже и 10-годишно, което с такава лекота да умножава числата. Например, ако те попитам, каза госпожица Хъни, колко прави 14 по 19? Не, това е много трудно. Прави 266, отговори Матилда. А сега, Матилда, опитай се да кажеш какво става в главата ти, когато смяташ. Ами, аз просто си представям числото 14 и го умножавам 19 пъти, каза Матилда. Винаги съм си мислила, че щом един малък джобен калкулатор може да го прави, мога и аз. Да, наистина, защо не? Каза госпожица Хъни. Чудно нещо е човешкият мозък. Човешкият мозък е нещо по-добро от парче метал, каза Матилда. Калкулаторът не е нищо повече от парче метал.